Здрасти! Здрасти! Правим посещение на общините днес за Шуменска област. И разбира се, най-важното е да можем да проведем повече срещи, да говорим за проблемите. И това, което искаме пък да се обърнем към всички в Шумен, нека да гласуват за Любо Христов. Защото Любо Христов е човека, който може и знае как да направи нещата, за да се решават проблемите. Вие знаете кой е най-големия проблем тук? Как сте с водата? Водата как е? Не знаете пречиствателната станция. Иван Иванов видях какво каза вчера, че държавата е спряла парите за пречиствателната станция. Аз не съм гледал Иван Иванов. Само мога да кажа, че по всичко, което съм информиран от всичките тези месеци за проблемите реално, което са представили колегите от наши структури, нека да си припомним каква е хронологията. Февруари месец 2014 година се отпускат 3 милиона и половина точно за пречиствателната станция. И трябва да се направят съответните процедури, обществени поръчки и да се сключат съответните договори до юни месец 2014 година. Това не знам дали го знаете, но това са постановления на Министерски съвет. И там са дадени много ясни указания какво трябва да се направи. За голямо съжаление, до 10 юни е бил срока 2014 година, а всъщност на 6 юни едва тогава е обявена процедура. И само да припомня, че тази процедура е била оспорена от фирма, която също е казала, че има дискриминационни моменти. И реално има решение на Комисията за конфликт. Знаете, че КЗК, Комисията за защита на конкуренцията, където всъщност правят нищожна процедурата. А знаете, че срока вече реално е бил изтекъл. Което означава, че това, което е казал вчера Иван Иванов, ако го е казал това нещо, абсолютно не съответства на истината и мога да заявя категорично, че ако Любо Христов бъде избран за кмет, това му е един от основните приоритети за пречиствателната станция, но реално да бъдат усвоени средствата по процедури, които са прозрачни, които са достъпни за бизнеса и да може действително да се решат проблемите на хората. Само да припомня, че с решение на Министерски съвет, поради това, че средствата, които бяха отпуснати на много общини за развитието и за растежа, който трябва да бъде в регионите, знаете, че септември месец служебното правителство на Близнашки дава възможност започнатите договори, които са подписани, да бъдат завършени и след този срок. Но, за голямо съжаление, Шуменската община и кмета въобще не е стартирал тази процедура. И точно за това няма как някой да обвинява, че някой откраднал някакви пари. Защото може би някой искал действително да открадне някои пари, но не и държавата, а може би тези, които са искали да направят непрозрачни процедури. Така че това трябва да бъде разяснявано на хората. И ако е необходимо, ние сме готови тук при срещи, които ще се правят ежедневно, да може действително да се обяснява на хората. Реално парите са осигурени. Февруари месец 2014 година. Кмета не е направил необходимата процедура до 1 юни, а знаете, че до 10 юни беше срока, в който трябваше да бъдат проведени процедурите и да бъдат подписани договорите с изпълнителите. Извинявайте, как можеш да обвиняваш сегашното правителство на Бойко Борисов за неща, които са се случили 2014 и за кмет, който е в местната власт от 2011 година? Моля ви, нека да бъдем коректни, а нека да си припомним, че този кмет беше от 2007 година. И всъщност за 8 години той какви проблеми реши на жителите на Шумен? Никакви. Старческия дом така седи... Ама същата работа е, госпожо. Същата работа. Значи това са нещата, които трябва да бъдат казани. И разбира се, в тези дебати, затова и искам да благодаря така и на Любо Христов, че не участва в този дебат. Защото вие виждате, че той няма смисъл и няма абсолютно нищо, което да е направено по възможно най-добрия начин. Ние искаме да има сблъсък на идеи, да има сблъсък на платформи,
и на управленски програми. Това нещо отсъства и вие виждате, че Иван Иванов си казва нещата по начин, по който на него му изнася във връзка с предстояща кампания. Ама 8 години ти да управляваш община Шумен и след 8 години ти да обвиниш Бойко Борисов или да обвиниш Любо Христов. Нали, смятам, че това е несериозно. Нека да покажем видими резултати, когато Любо Христов бъде избран на 25 октомври и аз ви гарантирам, че той ще направи поредите от срещи, за да може действително да планира действията и стъпките, които трябва да бъдат предприети, но да бъдат прозрачни, да бъдат достъпни за всички фирми, които участват в тази процедура. И затова, госпожо, най-важно е да се говори с хората и да им се казва каква е истина. А всеки може да си го провери това като решение на Министерски съвет в февруари месец 2014 и това, което е направено тук като процедура и срока, който е бил до юни месец 2014. Така че това е което можем да кажем. Ами в момента имаме въпрос да погледнете към задолу. Сега е правен тротуара, шосето. Нито е фугирано, нито е блочките вече мърдат. И когато минавам и се полагаше, асфалта, го полагаха върху калта, върху камъните, нито почисло, нито... Каза ми, защо така го полагате? Еми така не е наредено. Госпожо, имате реалния шанс да промените статуквото. И това може да стане с Любо Христов. Може. Като стане, да. Само да кажа, че много е лесно. Имаме 3 минути, за да упражниме конституционното си право да гласуваме. И трябва да направим 3 избора. Това е за кмет на населено място, за общинска листа и за кмет на община. Значи имаме 3 хихчета, които трябва да сложим на номер 3 за 3 минути. Много лесно. И още един въпрос. Имаме тук стадион, парк, който ходят само животни. Децата ни живеем на него край. Вие сте минали покрай него. Започнаха да правят стадиона, така остана там с лутриха с някакви пари. А другата част от стадиона, където децата, парковите трябва, нямаме нито една люлка, ни една детска площадка, нямаме нищо. Само да ви кажа нещо. Ако искате, за да направим сравнение от видимите резултати от управлението на ГЕРБ в общини, които горе-долу са по население, може би същите. Велико Търново, Русе, има и спортни площадки, има и спортни зали. И това, което Любо е поел към младежите и към спортуващите в Шуменска община, първо да бъде направена една спортна зала. Защото вие се нуждаете от зала, която действително да отговаря на потребностите на хората на първо място и да може все пак да възродиме това, което беше гордостта на шуменския спорт. Другото, което е, трябва да направим е добра среда за живеене в населените места и в кварталите. Точно, за населеното място нямаме в момента, децата си където не изведем. Знаете ли, само ви дам, във Варна колко детски площадки се правят последните 6 месеца? Знаете ли колко се правят? 220. 220 детски площадки в междублоковите пространства. Тук наместника ни само седи пред общината и не смееш нищо да му кажеш. Абсолютно. Знаете задавала ли колко пари бяха отделени за стадиона? Задавала съм въпроса. 128 000 лева бяха за стадиона. Дори за спирките, че нямат обозначение табелки за спирките, къде трябва да спре на долната спирка. Видяхте, че няма никакъв. Абсолютно. Все едно казах на тази стена. Никакво внимание. Казах му, постави въпроса в общината, постави въпроса добре. Вие се познавате ли? Ще дадем ли подкрепата си за него? Естествено, разбира се. С номер? Номер 3. Ето, това е правилният избор. Сега има опасност да загубим и средствата за свлачища. За свлачища, да гледаме то как върви. Също от преди 2 години бяха отпуснати средствата. Поради административни процедури започнаха да строят сега. На 8 изтича срока. На 8 и се казва, че не са отпуснати парите. Пък знам, че бяха отпуснати парите. Благодарение на областната управителка успяхме да издействаме 400 000 лева да започне проектирането на пречиствателната станция, на работен проект. Иначе няма как да участваме в програмите. Значи от това, което чувам от вас... Да не говориш, че няма мечта. Това, което чувам от вас, искате да има ред в общината. Е, човека, който може да направи този ред, това е Любо Христов. Дългогодишен. Аз ще ви опускам, господин Дължов. Да, но само. Максим Иванов, бившият кмет, го познавате. Тук при години като идва обеща, само ме изберете за 4 години ще имате покрив. Основи нямаме.
На читалище. Да, читалище. Колко години са от 38 години? От 38 години как го запалиха? Казвам запалиха, защото това е истина. Нямам читалище. Всички кметни, които дадат кандидат, кметни резат, всички обещават. Обещават, само ме изберете, ще го направим. Ай сега, ще се опитаме с проекти, с европроекти. Ще се опитаме с европроекти да изградим читалище на Дивдядово. А вие знаете ли колко са в общината задълженията, Шуменската община? Знаете, че имаме един кредит за 15 милиона, който се изплаща. Освен това, общината има да дължи на фирми, които не са им платени парите от преди 8 години. Става въпрос за 3 милиона и 500. За 2 милиона и 500 на друга фирма. Това е икономическото състояние на общината в момента. Това е най-българското читалище. В момента трябва да има приоритети. И трябва действително това, което би могло да... Момент, изчакайте. Най-важният приоритет за мен е това е пречиствателната станция. Защото това е здравето и удобствата на всяко едно домакинство, което има тук в квартала. Не е нормално държавата да ти даде 3 милиона и половина и ти да пропилееш времето и после да кажеш, ама парите ми ги взеха. Има срокове, в които трябва да извърши съответните процедури по постановление, което се пусна в Министерски съвет. И разбира се, че това, което казвате... Това е само обещание, това е, че много обещаваха да се. Аз смятам, че от всичко това, което правим като политика, въпреки трудностите, вие виждате, че ние стабилизирахме държавата в период, в който бяхме в тежка икономическа криза 2009-2013. И когато подадохме оставка, знаете ли какво се случи след това? А, истина, защото аз си го пазя при. Да, да. И тогава знаете ли какво? Аз си го пазя остър дена и 3000 долара. И знаете ли какво стана в момента? 2013 година, нали знаете какво стана? Спряха фондовете заради несъответствие 2014. Стана абсолютен хаос в държавата, спряха се абсолютно всички проекти, забавиха се плащанията, защото Брюксел не плащаше и сега в момента, когато имаме стабилно правителство, в рамките на една година имаме 2 милиарда лева повече приходи в бюджета, отколкото миналата година, финансовата година. Това не е ли добра политика? И тези средства сега ще заделят 50 милиона за ниските пенсии, които получават хората, защото те трябва да получават много по-достойни пенсии. Но трябва да има среда, в която бизнесът да инвестира, да създава работни места и да можем да ангажираме хората да работят, за да може да има повече приходи и да може да има повече средства за такива капитални разходи, за които вие сега казвате.